Това е Патрик, розовата морска звезда и най-добър приятел на Спонж Боб. Всички знаем, че той е най-глупавият човек в Бикини Ботъм, но какво ако ви кажа, че той всъщност е гений? Това е теорията за скритата гениалност на морската звезда Патрик. Нека се върнем обратно в сезон 2, епизод 15. Тайната кутия. Този епизод наистина ме накара да осъзная истинската скрита интелигентност на Патрик. И манипулативните му начини в епизода той разсъстява Спонж Боб да иска да знае тайната на неговата тайна кутия. Спонж Боб започва да разкрива всичките си тайни на Патрик, с надеждата Патрик да разкрие мистерията, която седи зад кутията му. Но вместо това, Патрик казва точно тези думи. Will you show me what's inside your secret box? No, SpongeBob. It's for me to know and for you to never find out. You may be an open book, SpongeBob, but I'm a bit more complicated than that. The inner machinations of my mind are an enigma. Как толкова глупав човек като Патрик морската звезда може да използва толкова умни думи? Разбира се, ако не е глупав. По-късно в същия епизод през растения Спонж Боб не може да заспи и решава просто да нахуе в дома на Патрик. Но в крайна сметка Патрик го фаща и му позволява да отвори и да види какво се крие в тайната кутия. Спонж Боб разбира, че през цялото време нещо, което се е крило в кутията е било едно малко парче въже. След като Спонж Боб се тръгва, може да видим истинската зла страна на Патрик и какво наистина се крие вътре в кутията. He didn't pull the secret string opening the secret compartment of my secret box, revealing one embarrassing snapshot of SpongeBob at the Christmas party! Това не е единствения път, когато повиждаме това. Например, в сезон 11, епизод 35 библиотечни карти има сцени, които показват как Патрик е неграмотен и не може да чете. Now read the words, Patrick. Once upon Но хей, вижте тази сцена от сезон 7, епизод 34, озаглавен "Последната битка на Спонж Боб". That's a big sign. It says future side of the Shelly Super High. Как Патрик може да чете знакът, като се предполага, че той е идиот? В един момент всичко ми стана ясно. Има тъмна причина, поради която Патрик се държи необразовано. И аз ще ви разкрия най-дяволската измама в целият Бикини Ботъм. Не е тайна, че Спонж Боб се опитва да получи шофьорската си книжка за цял живот и се проваля всеки път. Вижте този епизод от сезон 4, епизод 77, където Патрик взима своята книжка, а Спонж Боб не. Hi, Bobby. Hi, Daddy. Patrick, how many times do we have to tell you we're SpongeBob's mom and dad, not yours? What? I'm an orphan? Oh, but guess what? I passed my driver's test. That's great, Patrick. SpongeBob failed his test, so don't mention it. No, we know how to stay clear of that minefield. Mom! Well, I've got to take Mr. Walks-a-lot back home. He's always asking for rides. Hey! Чакайте, чухте ли го това? Нека го повторим отново. Hi, Bobby! Hi, Daddy! Патрик знае, че това не са неговите родители. Това не е първият път, в който той прави нещо подобно. Сезон 2, епизод 37, по Шамандура, две морски звезди посещават Патрик, като негови родители, но те не са. Как Патрик няма да знае своите родители? Повярвайте ми, той знае, но те не са неговите родители. И той се държи с умствени увреждания, като схема за пари от всички хора в Бикини Ботъм. И слушайте ме, помислете на това. Защо Патрик не си намира работа? Той е толкова мързелив, че се държи като бално развиващ, за да получи симпатия и безплатни неща от всички от Бикини Ботъм, включително и Спонж Боб. Патрик буквално е манипулирал целият Бикини Ботъм да го обича безусловно. Не ми вярвате? Погледнете този клип. I believe in you, Patrick. The amount of honesty you can see is astounding! And now, yes! Защо по дяволите пораснала риба би имала друг мъж татуиран на гърдите си? Патрик буквално има Бикини Ботъм като своя площадка и е по-зел и стънчен, отколкото някога бихме могли да разберем.